Къмпинги и хулигани бяха предвождани от депутати в партията БСП. Днес сме свидетели на провокация от психологическата работа. Имаше лица, едно от които е обвързано с една неформална организация по движение за култура 25 септември. Може да се измаже, това е с много ясен екстремистски логот. Другото лице, което в крайна сметка се тук да се влезе за малко, Александър Николов, е в връзка с него. Тези хора прочетоха една декларация явно с цел провокация. Ние тук не допускаме никаква партийна пропаганда, какъвто и да е. Може би лицата искаха да накуят дори в академичния съвет по някакъв начин да го провалят. Ще ви моля в бъдеще просто да запазвате непрекъснато спокойствие, да не се предавате на провокации, никакво насилие. По начина, по който изведохме дата там, по този начин. Те първо ще има, ако не повече физически провокации, ще има психологически. Моля ви да запазим спокойствие, знам, че всички сме изгледали. Благодаря. Кирил Чуканов,